Здравейте! Днес ще разгледаме банкнотата от 20 евро. Ние вече разгледахме българските евромонети, които са доста подобни на левовите евромонети. Те имат обща страна, която е валидна за всички държави членки. Доста подобни са по размери и номинали на българските левови монети. Имат и индивидуална страна, която в българския вариант в ниските номинали ще има надписи, стотинки, изображение на Мадарския конник. 1 евро е с Свети Иван Рилски, 2 евро е с изображение на Паисий Хилендарски. Разгледахме и 5 евро, която е винаги сива, 10 евро, която е винаги червена банкнота, съответно в серия Европа и първа серия, 50 евро, която е оранжева банкнота, 100 евро е зелена банкнота, жълто-кафява е банкнотата от 200 евро. Има и банкнота от 500 евро, която е единствено в първа серия и е с цвят лилав. Целта на настоящото видео, както казахме, е банкнотата от 20 евро да я разгледаме по-подробно с защитните елементи, характеристики. Това са двата варианта. Серия Европа, който ще бъде разпространен най-много в България. Надписът евро е изписан в 3 азбуки: латиница, гръцка и кирилица. Съкръщенията Европейска Централна банка са в 9 езикови варианта, включително и кирилица. Ето. И първа серия, където надписите евро са само на латиница и гръцка азбука, Европейска Централна банка е само в 5 езикови варианта. Всички евробанкноти на лицевата си страна имат изображения на прозорци или порти, врати, които са символ на европейския дух на отвореност и сътрудничество. Това са вариантите, двата варианта. Това е изображение от вратата на серия Европа, а това е на първа серия, която по-рядко ще срещаме, но нека да я разгледаме. Това е мостът, който е на обратната страна на серия Европа 20 евро. Виждаме, че той е обемен. Мостът на първа серия не е така обемен. Ето това. И картата на Европа в първа серия е в дясно, а тук е в ляво. Това е най-общо. Като разлика визуална, нека да разгледаме и защитните елементи. Всички евробанкноти, защитните им елементи са групирани в 3 групи: пипни, разгледай, наклони. При пипане ние ще усетим релефния печат, също така хартията е шумяща. Релефният печат, особено в номинала, който е с едри цифри с цел защита на хората с нарушено зрение или незрящи. Като разгледаме, ще видим портретен воден знак на Европа, прозорче с портрета на Европа. При накланяне виждаме смарангово зелено число и портретна холограма. Първа серия, нека да разгледаме като защитни характеристики. Те отново са пипни, разгледай, наклони. Отново шумящата хартия, релефния печат на номинала 20, едри цифри, основното изображение. Водният знак е с основното изображение. В серия Европа е с портрета на Европа. Осигурителна нишка, която е само в първа серия. Цифри, допълващи се срещу светлината. Също така при накланяне са достъпни холограма и златисто-перлена нишка. Всички евробанкноти имат и допълнителни защитни характеристики, които са свързани с микротекстове, които трябва да са ясни и четливи под лупа, ултравиолетови характеристики, като самата хартия не свети, светят отцветени в синьо, червено и зелено отделни влакна и в различните номинали светят различни изображения. Благодаря ви!